Строителството в защитената местност се извършва денонощно. Множество електрически лампи са монтирани из целия обект. Щом видя камерата ни, пазачът заключи входната врата и не допусна екипа ни вътре. От Инспекцията по околна среда и води твърдят, че още миналата седмица са предупредили инвеститора да замрази обекта, докато съда не се произнесе по жалбата. Последната проверка, която се извърши, беше на 16 януари 2009 година. За проверката е съставен констативен протокол. Установено е, че се извършват строителни дейности. Терена на швейцарската компания попада в курортната зона, предвидена в общия устройствен план на община Несебър. Това дава възможност за вратички в закона, чрез които да се избегне ограничителната заповед за строителство на територията на Натура 2000. Зад инвеститорите застава и кмета на Несебър Николай Димитров. Ние се мъчим да разширим общоустройствения план, да защитим интересите на частните собственици там, защото всеки един частник, който има земя, има свои интереси, дали да строи, дали да продава. Има много неуредици, но тая забрана е от Министерството на околната среда и водите. Надявам се да се облегчи там режима и те да се реализират своите инвестиционни намерения. Забраната за строителство в местността Иракли влезе в сила през 2006 година. Тя засяга стотици собственици на имоти в района на защитената зона. Въпреки многобройните протести, Министерството на околната среда и води удължи през миналото лято с още една година мораториума.